Какво правиш, бе? Готвиш ли? Готвиш ли, мама? Леко да не се пресипеш на напад. Ще се движиш капа. Ще се шуя тенджерата, не може да е нещо. Какво става с тенджерата, Стефчо? Така. Нареди ли я? Така. Ма много шум дига тази тенджера, или какво? Или викаш, какво е това за нашата фирма? Така, прибра ли я? Айде затвори сега. Не си я прибра. Ще затваряш ли леко, да се отдаш? Има дръжка, да. Какво става там? Я, кажи таците ти, какво правиш таците ти? Опо тука. Какво правиш? Готвиш ли? Мали. Ще да прибереме другите чинийки вътре. Ще дадеш ли да прибереме другите чинийки? Ето другите чинийки да прибереме. Тази точно не ми се струва. Кой шета? Кой шета? Олеле. Олеле, какво става? Добре, хайде. Биба ли си намери? Хапни една биба да ти помогне в усилията. Защипа си това, бе. Здрасти, измори ли се? Голям зор, а? Голям зор в борбата. Да, фото. Чао.